Убийство потресе жителите на Димитровградското село Горски извор. Започна акция ваканция на пътна полиция. Подадоха сигнали за мечки в Хасковската екоинспекция. Добър вечер на 15 юни. Вие сте с новините на ЕТВ. Син уби баща си в Димитровградското село Горски извор. За подозреният е задържан. По случай е образувано досъдебно производство. Убийството в Горски извор става вчера вечерта. Сигнал на телефон 112 за случилото се подава 47-годишен мъж, който съобщил, че след семейен скандал с баща си го е пробол с нож в областта на гърдите. За подозреният Данчо Каналиев живее в селото от няколко години. Данчо е странен тип, мога да кажа аз. Странен тип, нищо повече. Конфликтен ли беше проблем? Не, нямам сведения да е бил конфликтен и проблемен. Имам сведения, че е имал някакво заболяване, не мога да кажа какво. Мъжът бил самотник. Той не контактува с хората. Така, не е контактен, както другите съседи, да кажем. Познавам го, откакто дойде да купи тая къща. Обаче нямала съм се разправя с него. Особен човек. Някой път рече здравейте, някой път не рече. И повече приказки съм нямала с него въобще. Хората са потресени и притеснени. Страх ме е, моята врата не се затваря. Само с това желязо и... Самичка съм. Идва събота неделя от Хасково дъщерята, ама през другото време ето самичка съм. Аз от 3 години и половина съм кмет. Нямаме кражби, селото е спокойно. Не съм имал такива тежки проблеми. Психическо не разстроено. Даже он един тук срещна, вика Бог е велик, тъй не, такива не стана нещо. Явно, че не е със всички си. Иначе той е строител, така ходи да работи от време на време. А жена, деца, имаш ли? Не, при него няма, а мисля, че е разведен. Хаско. Има деца, май, има иначе. Ама тук не идва. Тя къщата ходи ли сте вътре, да видите кой е? Това е ужас. Той купи тая къща. Обаче вчера казал даже на комшията, че я продава. За някакви пари е ставал въпрос, сигурно. По случая е образувано досъдебно производство. Хванаха 8 нелегални мигранти, натъпкани в лек автомобил с английска регистрация на автомагистрала Марица. Те са били превозвани от 37-годишен мъж. Срещу него е повдигнато обвинение за трафик на хора от районна прокуратура Хасково. На 14 юни около 6:30 часа сутринта на разклона на главен път Е-80 с автомагистрала Марица в землището на Свиленград, служители на гранична полиция спрели за проверка лек автомобил с английска регистрация. Той е бил управляван от мъж с инициали ДК на 37 години. В превозното средство били открити 8 мъже, граждани на Афганистан, без документи за самоличност. Установено било, че мигрантите преминали нелегално границата от Гърция в България с помощта на каналджия преди 4 дни. С автомобила е трябвало да бъдат транспортирани до землището на село Русалимово, община Харманли. Групата е трябвало да стигне до Сърбия. По случай образувано бързо производство. Водачът е задържан за срок до 72 часа с постановление на прокурор от районна прокуратура Хасково. Хасковският окръжен съд пусна под домашен арест 32-годишният Георги Даракчиев. Той е сред четиримата задържани за трафик на бежанци в Харманли. Мъжете обжалваха решението на районния съд в Харманли, който преди седмица ги остави за постоянно в ареста. Другите трима мъже остават зад решетките. Антон Стефанов, Красимир Кирилов, Георги Даракчиев и Георги Арабаджиев бяха задържани за трафик на 9 мигранти. Днес те обжалваха мярката на районния съд в Харманли, който ги остави в ареста. Според прокурор Антон Стоянов, събраните доказателства сочат, че те са извършители на трафика на бежанците, а това става ясно от показания на свидетели, телефонни разпечатки и камери за наблюдение. Пред съда показания даде приятелката на 32-годишния Георги Даракчиев, която е бременна в 8-я месец и адвоката му поиска по-лека мярка. Съставът постанови домашен арест. Същия не е осъждан, съдействал на органите, а и в ситуация, че той е в чака дете и в оглед да помага на съпругата си. А и тази по-леката мярка пак биха се осъществили.
относно приключване на делото, съответното приключване и явяването на същия по делото. Адвокатите на другите трима обвиняеми също поискаха по-лека мярка. Антон Стефанов трябвало да се грижи за дете и болни родители. Красимир Кирилов и Георгия Рабаджиев имали здравословни оплаквания. Последния работил в беженския център в Любимец, което според съда е утежняващо обстоятелство. Другите двама пък са били осъждани. Съставът реши да остави и тримата в ареста. На настоящия етап няма да коментирам доколко е обосновано участието на това престъпление. Не сме съгласни обаче, че трябва да търпи мярка за неотклонение, тъй като е чисто съдебно минало. За съжаление, тези аргументи не бяха приети от съда. Продължаваме битката. Определението е окончателно и не подлежи на обжалване. Ако обвиняемите бъдат признати за виновни, ги грози затвор от 1 до 6 години, както и глоба от 5000 до 20 000 лева. Два сигнала за наличието на мечки са подадени в регионалната инспекция по околната среда и водите в Хасково. Голям екземпляр е бил забелязан в района на село Горно поле. На границата между Маджарово и Крумовград пък било видяно малко мече. От екоинспекцията напомнят, че кафявата мечка е защитен вид. Двата сигнала за мечки в района на област Хасково са подадени в понеделник. Единият е от биолози, които обикаляли района на границата между Крумовград и Маджарово. Другият е от опитни фермери от село Горно поле. За малко мече, което е било забелязано на границата между община Крумовград и Маджарово в село Бряговец. Категорично можем да се доверим на сигналоподателя за възрастта на мечето, която е определена около 2-3 годишно. А в същото време получихме и сигнал за наблюдавана вече възрастна мечка. Само на няколко километра пресичаща черен път, близо до защитена местност Момина скала. Това се намира вече категорично в община Маджарово и е съвсем близо до село Горно поле. От екоинспекцията призовават хората, ако забележат мечка, да не я снимат, да запазят дистанция и в никакъв случай да не я хранят. Завидените екземпляри са уведомени всички отговорни институции. Информирали сме горските в Маджарово и Крумовград, включително и Държавното горско стопанство в Кърджали, с молба да информират местното население, че са наблюдавани два екземпляра от скитащи кафяви мечки и с цел за да се осигури безопасността както на хората, така и за опазването на вида, защото кафявата мечка е защитен вид. Кметът на хасковското село Малево също е получил сигнал за забелязана мечка в района на гробищния парк. Той е направил обход, но не е видял нищо съмнително. Сигналът не е категорично потвърден и съответно не е подаден на институциите. Проблема, нали, че е по-ниско, че нали, няма висока планина и така нататък като тип местообитание. Мечките извършват в един момент от живота си миграция, която е хранителна миграция, т.е. те скитат до намирането на храна. Известно ни е, че в близо до населените места е много по-лесно да намерят такава. Има повече разположени пчелини на хората, така че е напълно нормално да е някаква преминаваща мечка през населеното място. В миналото е имало мечки в региона, но сега в източни Родопи няма популация на кафява мечка. Защитения вид се среща в западните Родопи. В редки случаи на определени места са се наблюдавали скитащи екземпляри. Не е ясно дали двете видени мечки са дошли от западните Родопи или пък са пресекли границата от гръцка страна. 10 деца са пострадали при катастрофи в Хасковска област от началото на годината до сега. Това сочат данните на Пътна полиция. От днес стартира традиционната акция «Ваканция да пазим живота на децата на пътя». Тя ще приключи в края на август. От днес започва специализираната акция на КАТ «Ваканция да пазим живота на децата на пътя». Тя включва превантивни и контролни мерки в районите на детски градини и училища, както и в малките населени места. Проверяваме основно за обезопасителни системи и правилно превозване на деца. Ще бъде засилен контрола, както в малките населени места, където ще бъдат предупреждавани собствениците и водачи и собствениците и родителите на моторни превозни средства да не отстъпват и да не предоставят управлението им от непълнолетни и малолетни деца. Пътните полицаи бяха подготвили беседа по безопасност на движението за четвъртокласници от средно училище Васил Левски. Показани бяха и устройствата, с които работят служителите на реда, като камери, таблети, както и полицейски автомобили. Айде натисни. Сирена. Може ли аз да? Да, разбира.
от началото на годината до 31 май имаме 8 произшествия с деца, нямаме убити и 10 са ранени. За сравнение, миналата година от 1 юни до 31 август, когато е била кампанията, сме имали 13 произшествия без убити и 14 ранени, т.е. имаме намаление в броя на произшествията с деца и броя на ранените. В акцията по традиция се включиха и доброволците от Българския червен кръст в област Хасково, които раздаваха листовки на водачите на автомобили. Ние сме тук, за да раздадем ето такива информационни листовки, за да може хората да бъдат информирани за това, че трябва да са изключително отговорни по време на шофиране около училища и детски градини, защото не всички деца могат да пресичат правилно, което може да доведе до инциденти на пътя. По-добре да има по-често такива акции, за да могат да бъдат предотвратени други неща. От пътна полиция съобщиха още, че ще бъде засилено полицейското присъствие през летните месеци по първокласния път 1-5 в посока от Димитровград към Маказа, както и по автомагистрала Марица във връзка с предстоящото пътуване на гастарбайтери към Турция и обратно. Отводнителният канал на Кърджали отново е занемарен. Съоръжението е обрасло с буйна растителност. Хората се оплакват от лошото му състояние. Всяка година по това време отводнителния канал или така нареченото дере в района на пазара в Кърджали се превръща в джунгла. И сега ситуацията не е по-различна. Буйната растителност буквално е превзела съоръжението и се простира по цялото му протежение. То ме е страх да мина. Тия треви са вече колкото мене. Всяка година е така. Всяка година. Те просто не го поддържат този канал. Комари, има жаби, има змии, има всяко лято. След като се подават някакви сигнали, може би правят нещо, но не е достатъчно. Трябва редовно да бъде почистен. Отводнителният канал се използва като пряк път. От тук минават и възрастни, и деца заради намиращото се в близост училище. Почистиха тук от началото на пролета до моста обаче. От моста нататък е жестока работа. Да не се случи някакво наводнение, както се случи в Северна България, там по тия населени места. Хубаво, че няма толкова дъжд. Та има случаи, когато като има дъжд, водата се качва нагоре нивото на водата и започва да залива. Имало случаи, когато водата в канала е била догоре. И ей там намерихме, там във върбите намерихме една удавена баба горе от това село. А преди години? Преди години, когато се нанесаме тук 97-ма година. От отдел екология в общината отказаха да дадат информация, защо съоръжението не е почистено. Не отговориха и кога ще предприемат необходимите действия. За поредна година смолянските зрелостници и четвъртокласници се наредиха в челните места по успех. Резултатите от държавния зрелостен изпит по български език и литература и така наречените малки матури поставят областта на второ място след София град. Средният успех на смолянските 12-класници от ДЕЗИ по български език и литература е добър 0,9 при средна оценка за страната 3,93. От втория зрелостен изпит резултатът е много добър 4,53. Учениците, които се явили на държавен изпит по професия и професионална квалификация, са изкарали успех добър 4,33, което също е според мен добър резултат. Отличните оценки на първо ДЕЗИ имаме 14 отлични оценки, които са над 5,50 и една пълна шестица. Втория държавен зрелостен изпит мога да се похвалим с 82 отлични оценки, от които 13 пълни шестици, което е добър показател и за старанието на учениците и за работата на учителите. Матурите са пропуснали само 25 зрелостници. Най-много зрелостници се явиха по английски език, биология, здравно образование, география и философия. Като най-висок успех така констатираме по немски език, много добър 5,41, по английски език е много добър 4,93, общ резултат. Информатиката е с доста добър резултат 5,62 и философията с добър 4,05. Областта е на едно от водещите места по резултати и при четвъртокласниците. На тези изпити
се явиха близо 605 ученици в четвърти клас, като средният брой точки за областта е 77,8, което е с 7 точки повече от средния брой за страната, тъй като в страната средният брой е 70,5 точки, това е по български език и литература. Съответно, по математика средният брой точки за нашата област е 68,9, а за страната е 64,4. Предстои да се анализират и резултатите от националното външно оценяване в 7 и 10 клас. Те ще са ясни най-късно до 28 юни. Светият синод отново повдигна темата с вероучението в училищата. На срещата между българския патриарх Неофит и премиера Николай Денков бе поискано предметът религия да стане задължително избираем, а не както е сега да се изучава по желание. По темата говорихме с Кузман Димов от Кърджали, застъпник на идеята за вероучение в училищата. Въвеждането на предмета религия като задължително избираем в училищата е наложително. Това смята църковния настоятел към храм Светоуспение Богородично в Кърджали Кузман Димов. Ние сме свидетели на тотално нарушаване на нравствените норми, на човешките взаимоотношения, на влизане в живота, на едни други отношения, които нямат нищо общо с Божиите закони. Най-ме е болно, когато виждам как в училище децата има между тях агресия. Как се бият, какви ли не неща правят. А вярата и добродетелите се посяват в детското сърце в най-ранна възраст. Призовавам всички наши, както и винаги, и сега още веднъж, наши държавници, наши политици, наши ръководители. Стига повече отлагайте. Въведете най-после вероучение в училищата, за да могат малките деца от малки да се научат на нравствените норми. Според Кузман Димов не е пречка и различното вероисповедание на децата. Няма нищо лошо. И ни деца, които изповядват исляма, ще изучават нормите и нравствените норми на исляма, защото той също е в основата на нравствеността, на която трябва да се възпитава всяко едно вярващо семейство. Християните ще изучават пък десетте Божии заповеди, християнските нравствени норми. Има вариант дори за тези, които не са вярващи. Аз на тях ще им кажа, щом не сте вярващи, щом искате децата да не бъдат вярващи, има трета дисциплина, освен вероучение и етика. Нека те да бъдат обучавани в този час, един час за седмицата, на етика в светските ценности. От Светия Синод вече са издали учебници по предмета религия, с които може да се преподава в училищата. Отличиха младежите, взели участие в конкурса ЕСЕ по право. С награждаването бе сложен край на образователната програма Съдебна власт, информиран избор и гражданско доверие, отворени съдилища и прокуратури. В нея се включиха ученици от езиковата гимназия, професор доктор Асен Златаров. Образователната програма е организирана съвместно от Окръжен и районен съд и Окръжна и районна прокуратура в Хасково. В нея се включиха 180 ученици от езиковата гимназия професор доктор Асен Златаров. Те присъстваха в лекции, беседи и симулативен процес. Днес бяха отличени и гимназистите, участвали в конкурса ЕСЕ по право. Искам да ви кажа, че съм много благодарен за труда, който сте си направили. И че съм впечатлен изключително много от всички есета, макар че те са много различни. Някои са така по-лични, други наблягат на своята представа за съдебната власт и за нейната работа и за това какво е правосъдието и справедливостта, докато други са обърнали повече внимание на емоциите и на тяхната лична представа, но и от едното и от другото има много голяма полза. 13 ученици получиха удостоверения за участие в конкурса за ЕСЕ. Отличени с награди бяха творбите на Даяна Добрева, Елис Мустафа и Нилем Кадир. Аз може би се вдъхнових от моята баба. Тя също е много заинтересована, нали, по темата право. И тя ми предложи няколко идеи и аз просто ги, нали, си направих текста. Удостоверения получиха и учениците от 9, 10 и 11 клас, участвали в лекциите и беседите в съда и гимназията. Бях много очарована от самата организация и много добре си изкарах и научих много нови неща, свързани с процеса право.
С награждаването на учениците бе сложен край на образователната програма в съда за учебната 2022-2023 година. Еньов ден идва в Хасково с празник на билките и конна езда за деца. Община Хасково и местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни организират различни мероприятия в парк Енана на 23 и 24 юни. По традиция ще има и еньовденски венец. Цветната инсталация от 77,5 билки и цветя ще бъде разположена в парк Енана до голямата сцена на 24 юни в събота от 10 часа. Празничните обичаи на Еньов ден ще представят танцори от детски танцов ансамбъл Южняче при Младежкия център. По традиция ще има и конна езда за деца. Тази година тя ще се проведе на 23 и 24 юни от 10 до 17 часа на поляната пред голямата сцена. Конете, водачите и треньорите са от конен клуб Манолу в Албена. Първите уроци по езда малчуганите ще получат от треньора Бате Енчо и кончетата Роко и Далго. Родителите на деца до 7 годишна възраст трябва да осигурят възрастен придружител. Изложбата «Рицарят в мен» бе открита в Хасково. Рисунките са дело на деца и младежи, участвали в конкурс, организиран от Ордена на рицарите тамплиери в България. Изложбата «Рицарят в мен» бе открита в градска художествена галерия Танас Шеренков. Тя включва 33 рисунки, 25 от които са наградените от националния детски конкурс «Носещ същото име». Останалите платна са дело на възпитаници на хасковски школи по рисуване. Погледнете, препознайте нещо, което ви е близко, и по този начин пожелавам и на нашите, нали, деца от град Хасково да продължат това и да участват в този конкурс. Националният конкурс се организира за 10-та година от Ордена на рицарите тамплиери Велик Приорат България. Част е от културния календар на Министерството на образованието и науката. Тази година участваха около 4500 рисунки, като освен от България имаше от Австрия и от Сърбия. В годините назад, тъй като за 10-та година го провеждаме, годините назад ние минахме през много перипетии, но най-важното е, че Министерството на просвета се увери, че това е един действен и жизнен конкурс. Една от целите на организаторите е чрез този конкурс децата да покажат какво разбират под рицар в днешно време. Основната цел е да разберат какво е рицарския идеал, да служиш на обществото, да помагаш на възрастни, слаби и беззащитни хора, да проявяваш смелост и себеотрицание, да спасяваш и да помагаш на хората в нужда. Изложбата в художествена галерията на Шеренков може да се разгледа до края на седмицата. Детският отдел на регионална библиотека Николай Вранчев в Смолян стартира ежегодната си програма «Лятото, децата и библиотеката». От 19 юни до 14 юли са организирани тематични ателиета. В лятната програма са включени образователни, литературни и творчески дейности, които целят да стимулират детското въображение и мислене. Организираните занимания започват на 19 юни, като в рамките на две седмици ще се проведе заниманието «Творческата работилница в света на вълната» с ръководител Галина Ганова, която ще покаже на децата различни техники за работа с вълна, багрене на вълна, иглонабиване. Ще имат възможност да изработят бижута, игленици, пана. Следва образователното ателие «Финансова грамотност за деца», в което Емилия Коджебашева ще даде на участниците основни познания за парите и правилното им управление. Литературно-творческото ателие «Приказна кутия» е планирано от 10 до 14 юли. Негов ръководител е Елена Дурева. Ще запозная децата с това как се ражда книгата, кой ги пише, кой ги рисува. Едни много интересни занимания, които ще провокират децата да мислят, да творят, да се забавляват. Това е нашата цел. Заниманията са безплатни. Насочени са към деца от 7 до 11 годишна възраст и ще се провеждат от 9:30 до 12:30 часа. Петима български тенисисти ще стартират директно от основната схема в надпреварата за юноши и девойки на турнира от големия шлем Уимбълдън. Сред тях е и хасковлията Адриано Дженев.
Срокът за подаване на заявки при играчите до 18 години вече изтече. Сред участниците в основната схема при юношите Адриан Оженев ще бъде поставен под номер 14. Хасковлята има добър сезон, като за последно игра на 8 на финалите на Ролан Гарос. Преди това на Australian Open Женев също достигна до тази фаза в надпреварата за юноши. Под номер 4 в схемата за момента е записан Илиан Радулов, който стигна до четвъртфиналите на откритото първенство на Австралия на Ролан Гарос, игра на 8 на финал. При девойките България ще има три тенисистки директно в основната схема. Това са номер 28 Ива Иванова, номер 33 Русица Денчева и номер 40 Елизара Янева. Надпреварата за юноши и девойки на Уимбълдън започва на 8 юли. Кириакос Георгио е новият старши треньор на Родопа. Той заменя на поста Звезделин Чаушев, който бе начело на смолянчани през пролетния полусезон. Кириакос Георгио ще води отбора на Смолен през новия сезон в трета Югоизточна лига. За последно той бе старши треньор в отбора на Оборище Панагюрище. Кириакос Георгио е бил още наставник в школата на Локомотив Пловдив. Там е помощник треньор и анализатор на Бруно Акрапович, когато тимът печели две купи на България и една суперкупа. През сезон 2019-2020 е треньор на Спартак Варна, който обаче тогава изпада в втора лига. В началото на кариерата си бил помощник треньор на Несебър и спортист Своге. Георгио ще изведе Родопа за първа тренировка на 3 юли. Така се разделяме. Хубава вечер с ETV. Thank you.